Ние сме So Pharmacy и вярваме, че всички имаме нужда от повече грижа. Затова я правим по-достъпна с над 230 аптеки в над 50 града в България, а от 2024 година и с над 20 обекта в 12 населени места в Сърбия. За да може майката от втория етаж да има откъде да купи бебешка пудра за детето си във вторник вечерта. Съседът ти да се погрижи за кашлицата си, за да не го чуват съседите му. Момичето от другия вход да има достатъчно голям избор от кремове за лице, за да намери точния за своята кожа. А приятелят ти да си избере от разнообразни предложения хранителни добавки, докато я чака. Те и още над 60 000 души идват при нас всеки ден. Нашата цел е не само да бъдем близо до хората, но и да се превърнем в техния предпочитан партньор в грижата за себе си всеки ден. Затова в центъра на работата си поставяме експертното мнение на нашите екипи. Богат избор от продукти. Удобство и лесен достъп до продукти за грижа за себе си. Възможност за проверка на наличност по аптеки на търсения продукт. Опция за онлайн поръчка до най-близката аптека. Възможност за участие в лоялната ни програма. Собствена марка продукти, създадени да подпомогнат грижата за себе си, защото тя е истинският лукс. Екип като семейство. Грижовна и подкрепяща среда. Както и нужната професионална консултация в аптеките ни и онлайн в приложението ни. Защото имаме една голяма мисия. Да вдъхновим цяла България да се грижи повече за себе си. Защото ежедневната грижа е основата на добрата превенция. So Pharmacy – повече грижа.